Навална е процедурата. Да. Уважаема госпожо председател, сега това, с което се занимаваме в момента, е дебат. Имаше питане, на което беше отговорено. Така. И по някакъв начин беше решено, че тази тема е важна и че тя трябва да влезе в дебат. Това до някъде, според мен, отговаря напълно на регламента, който ние сме направили за подобна формула, защото предполагам, че това, което ще се случи сега, е, че тук си изговорим от различни политически сили и само от една депутатите и накрая господин Дончев ще излезе, ще каже няколко думи, ще приключим, което за мен не отговаря на формулата на дебат. Аз мисля, че темата е важна и съм убеден, че както хората от опозицията, така и господин Дончев имат какво да кажат по нея. И за мен цялото това упражнение има смисъл, ако то наистина се превърне в реален дебат. Поради което ви предлагам, тъй като ние имаме определено време, това са процедурните правила в залата, в същото време господин Дончев може да взима думата няколко пъти, когато поиска и колкото поиска, което е правилно. Тоест, моето предложение към господин Дончев и към вас конкретно е, за да направим дебата реален, бяха поставени много въпроси, те са реални. Призовавам господин Дончев да се включи сега, за да може да направим реален дебат, а не просто да го захлупим и да го прехвърлим. Така че моето предложение с всички теми, които бяха поставени, може би не сега, може би да чуем колегите от ГЕРБ след това, но не изчаквайте накрая да оставим господин Дончев да говори само последните 3 минути или 5 да си каже думите да си тръгне, защото това обезмисля цялото упражнение и парламентарната логика на това, което правим. Благодаря, уважаеми господин Кутев.